Основната идея на мултикукърът е да изберете рецепта, да сложите съставките в машината и да изберете правилната програма и всичко ще бъде свършено за вас. С книгата 60+, бързи и лесни рецепти за мултикукър под налягане, можете да сложите край на чуденето как и какво да сготвите в него. В тази кулинарна книга ще откриете над 60 рецепти описани стъпка по стъпка, като е подробно обяснено точно коя програма да използвате и за колко време. Рецептите са подходящи за уреди, които готвят под налягане и имате програмите за пържене, за орис, месо, яхния, супи и ръчни настройки за време на готвяне и налягане. С книгата 60 плюс бързи и лесни рецепти за мултикукър под налягане, ще можете да си приготвяте бързо вкусно и лесно любимото пиле, свинско, телешко, супа, десерти и много други вкусни ястия.